Добър ден, извинете, мястото до вас свободно ли е? О, да, разбира се, заповядайте. Никой не седи тук, мястото е свободно. Чудесно, благодаря. Вие вярвате ли в Бог? Ето пак. Ами, ясно, не сте вярващ. А трябва да сте. Според страница 4653 стих 63 от Светата Библия ще настане ден на земята, когато ще има чистка и само най-вярващите се и най-молещите се ще бъдат приети от Създателя Творец Исус Христос. Да, всеки има право да споделя избраните от него вярвания и аз мисля, че вие трябва да се пречистите. Приемете Бог в себе си. Аз за това нося едно Евангелие в раницата си за всеки случай и сега ще го подаря на вас. О, благодаря наистина, но няма нужда, аз не... Дявола ви е погълнал. Вие трябва да се помолите за прошка за греховете си, иначе душата ви ще изкупва тези пороци в ада. А вие, госпожо, вие вярвате ли в Бог? С цялото ми уважение, госпожо, не е уместно да налагате своите религиозни вярвания, особено тук в купето. Най-накрая някой да влее малко разум в това купе. Защото религията е пропаганда, която е против веганите, което е световна конспирация на великите нации от четвъртия свят.